тук се качили от високо. По-бавно пъти. Стойте. Гневна физиономия. Както ме гледаш като те щипа. Каква правите? Ами седим. Аз седя, той работи. Не знам защо не му харесва. Мартиня си търп, ще ви кажа, ще кажа аз на мама и ще ви се случи ужасна случка. Добре, какво ще кажеш? Мама, те ще правят нещо и не със сигурност е глупост. Остави ги да си играят. Мама, всеки път така. Мама, снимай, мама. Ало, Урисима! Да, пак строят някаква глупост, но ще ги хвана. Тук снимаш често да бъдеш. Здрасти, агент Пи. Как си днес? Днес мисията ти е да заловиш духен шмърт и да прекратиш злото, което прави в целия свят. Планът му е нещо за въздух и вода. Чао! Бери! Ха-ха, Духен шмърт, това се Rated. Тет, колеги! Сега ще ти кажа плана ми. Плотките са Калай. Плотките са равни, но ще ги направя Грапави. грапави, за да могат хората Да купуват. да не ходят по земята, да си купуват моите летящи обувки. Проклетна си, Бери, птица шапката! Иди нагоре. Край.